това е крайният резултат от всичко това, което наблюдавахме в последните няколко седмици, а именно поетапно минаване на президента, както той се изрази, в битка с управляващите, или грубо казано, президентът излезе до голяма степен от предзададената му по конституция роля на обединител, ако щете. На човек, който трябва да търси консенсус, трябва да изгражда мостове. И както виждате, крайният резултат от всичко това е липса на кворум в Консултативния съвет по национална сигурност. Изнасяне за другата седмица на следващото заседание по същия въпрос. И няма според мен какво друго да очакваме след подобно ясно позициониране на президента. Това, което е опасността за президентската институция от тук нататък, е да остане изолирана, защото в крайна сметка президента по конституция няма кой знае какви правомощия и неговата сила и неговата легитимност като държавен глава идва до голяма степен на базата на изградените мостове между политическите партии, на някакъв тип консенсус, който той може да намира. А това не се наблюдава в последните няколко седмици. Всъщност президента до голяма степен в няколкото месеца, откакто е държавен глава, извървя един път. В началото, като че ли той играеше по-скоро балансирана роля, нещо като рефер между ГЕРБ и БСП, назначи сравнително неутрално правителство, без ярки партийни фигури, не се намеси пряко на страната на БСП или на ГЕРБ в рамките на предизборната кампания. И в рамките вече на това Народно събрание, след парламентарните избори, следствие на тези преръкания, което имаше между ГЕРБ и между президента, той реши да приеме тази битка.